дето пещерата им някаква беше обща и просто слизаш надолу Трябва ми от кофа с стълби. вода. Трябва, принципно да, трябва ни кофа с вода. Чай, ще направим мютко глич, бе. А, метист. Толкова високо ли да е? Добре. Да е високо. Те изглежда по-яко, по-голям. Сами, ево. Да. Ама той отгоре... А ти откъде видят този аметист? Не знам от дупката. Ще направим нещо с него. Да, ще направим. С каква кирка се купае? С какво се купае? Тези големите аметисти виждаш ли, които са порастват около него? Тя ги чупиш. Ма не трябва да има proximity chat в Minecraft. Проксимите voice chat или? Да, voice chat, някакво такова. Еми модове за това. Има... Трябва малко да Защото- работиш. В момента сме 4 в voice chat и някои хора могат да се разберат. Да. Нищо бе, то по принцип ще е по-скучно някакво такова, с като никой не говори. Да. Така е, али speaking of facts. Обаче тия орове надразнят. Може да чупиш самите блокове също, ако щеш. Аз ти взема да се. Много satisfying sound. Майко, представям си го това като Ясускин. О, не, брат. Какво е? Корай, искаш да гледаш Брат, нещо представи да имаш приятелка и да Корай. кажеш представям се като Ясускин. И сега, що да има? Майка ти. Или, значи, опитай се, ако тук има кристал и съм Страхо. прав, тези чонкове, копайте, Страхо. О, Я пробвай се да копаеш да 5 стане. блока на тук напред. О, Ако не намериш о. нищо, ще трябва да почнеш да копаеш и тук право надолу 5 блока. Ако съм О. прав, свързвам с тези Тук ще го чонкове. запълним. виж тук има Нещо има ли интересно? грас Не. блок. Но, Слендърмен. лави кристали. Ами, опитай се, Ама някъде не, тук трябва да да го осветим. копаеш, точно този блок. Ние да си имам От лента. този блок надолу се опитва да копаеш. Трябва да го Гледай осветим. дали ще такова Generation е ще как звук. трябва. Дай да продължим за сега. Да. Колко надолу? Някъде толкова предимно. Знаеш какво, върни се, няма. Опа, паднах долу. О, Чик, тото е. О, страхо. Корай. О, той Това е равина. място. Давай. Читинг. Ще продължим What? с кабелство. Екстримаш ли? Не, буквално отворих място. Я инста стрим. Добре? Инстастрим. Ето. Къде го видя това, бе? Просто Generation. Така е Generation, много кофти Generation не същи. То сме го купени хак. Има вградени. Имам градини. Ето. Брат, каква е тази равина гадна мръсна, като циганска умрела? Забен бях ми е пратил съобщение. Ама да nothing for free, после ще изслушам. Корчо, утре на фитнес малко по-късно ще ходя аз. Колко? О, към 12 сигурно. Добре, Защото 11:30 имам работа. добре. Звънни на бро. Добре. Чай, али тук мога да лента ли? Абе, после ще се оправим с тези неща. Много тъмно е. Аз съм с такос. Аха. Да, тук сега какво правим? Това изобщо няма да е добре. Корай. Да изпечем столн ли? Тук видях мач лава. Но някаква лава. What the fuck беше този? Дори няма То да е тук. текстчеринг такова. Не да е full on stone. Корай в speedbuild? Има текстчер малко. То без и всяка стая стик, както си искаш да си направи. Да, така е. Да. Така е? Ще направим местата. Ама ще трябва да е лимит такова. С лимит. Лимит теста? Аз много обичам да лимит теста. Не бе. Какво няма? Е с лимит място. Няма да е всеки колкото си иска място, няма да е. Не, ти на топ. Сега. Ти няма да си Не Османската мога да се направя империя. целият Pac-Man мап.
Като стая. Страхо, знаеш какво може да направим, брат? Нищо. Може и цялото да го запълним някакво и просто да вървиш към напреди, нали? Точно. Някакво... Ама стаите защо трябва да са толкова далеч? просто са големи. Колко големи, бе? Що ма направи? Да, бе, чупи се. Добре, ти къде остана, Горе. Горе? Горе. Имаме кавълстон за години. От лава дропа. Да, зато и гледам да използвам много. Нямаш нищо да текаш вода на това. Кора, я ще този лапис. Ти умираш нещо, това майче. Тук какво правиш, бе? Обичам пишки. Клип.